Алрайт. А на френски как е? Така. Готови, Бобсън. Значи това Никола много те разсейва, ела тук. Е, тук на колянце застани, на колянце. Къде е там, ела тук, къде? Давай, още малко, давай. Там си, почти си там, давай. Можеш и още. Давай. Ох, за малко се получи микрофония. Ела. We have a good view? Имаме ли? Добре. Гасим тока. Така. Златори, готови ли сте? Окей, тръпия. Сега започваме тихичко да викаме тортата. Торта. Още по-силно. Още по-силно. Готови с музикалния съпровод? И Happy birthday to you. Още по-силно. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Силно! Супер! Ръчички горе! Така! И родителите аплодират. Така, сега... Изпяхме два пъти Happy Birthday. Искате да се го изпеем трети път за щастие, обаче този път и родителите ще пеят. Ага! Oui? Oui! Très bien! Така, взимаме си тон. Я пак? Вие сте за музикално училище, бе. Така, 3 и... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Meili. Happy birthday to you. Браво! Джеймс Браун. Наживо, така. Да си жива и здрава. Много късмет и щастие. Пожелавам ти зад тази девятка да сложиш една нуличка и да празнуваш тук при нас отново. Даже ние с батко Дани ще бъдем аниматори. С дядко Дани и дядко Инди. Балетан. Няма да си го представя. Да, дядко Дани. Така, имаш да си намислиш своите 9 желания. Ако можеш да намислиш и 19, още по-хубаво. За да се сбъднат обаче, трябва да ги споделиш на ушенце на мама и тата. Ама на ушенце. Уй. Така. А ние всички заедно, от 1 до 9 броим, след като рожденчиката чуе 9, трябва да духне свещичката. Уи? Уи. Très bien. Готови? И 1! Ако някой случайно не е снимал нещо, ще преповторим ритуала, обаче този път ще броим от 9 до 1. На френски искате ли? Не, и аз не ги знам цифрите, но може да си ги измислим. Още 9 желания? Или 19? 19 и 19? 38. Живот и здраве, като станеш на 90, ще си намислиш 90 желания. Да. Готови? Всички заедно броим от 9 до 1. И 9! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ти си! Аплодисменти, моля! И сега посочваме 9 пръстчета към господин фотограф. Господин фотограф, една снимчица. Yes. 9 пръстчета. Yeah! Сега с едно пръст ще посочваме коя е рожденичката. С едно пръст ще посочваме коя е рожденичката.
И сега показваме възможно най-смешната физиономия към камерата. Дали зъби няма, дали има зъби, кой каквото му дойде. Супер! Сега всички, освен рожденичката, идваме тук и залепваме дупетата. Е тук. На огледалото. Сега ли? Yes. Така, аборт мишън. Саботираме мисията, връщаме се отново. Случва се сега така. Импровизираме. Така, Батко Джеймс Браун донеси едно шампанско от Занзибар. Сега ще ви раздаде по една чашка. Не се набивайте, родителите все пак са тук. Чашка. Батко, искаш ли да имаш честа да отвориш? Шампанското. Детко. Искаш ли да отвориш? Или? Да откриеш. Ето тя една чашка. Заповядай веднага, реагираме. Всички имат чашки. Още една. Тъмън. Готово. Сега. Традицията повелява с шампанското да изкъпем рожденика. Нали така? Готови ли си? Сега. Отваряме. Няма страшно. Тук 15 почти не остават. Мама ще пере. Готови? Готови? Дай чашата. Къде е чашата? Няма да... Само или да окъпа всички. Давай, батко! Готови? 3 и... Какво ще кажа? Честит рожден ден, Мейли! Готови сте? 3 и... Честит Рожден ден! Никой да не пие, нека всички да си сипем. Нека всеки да има в чашката. Никой да не пие все още. Кой пие, преповтаря. Тук това не лъжи. Той без това шампанско детско. Кой няма? Всички ли имат? Всички имаме ли? Всички имаме ли? Кой няма? И вдигаме чашите нагоре. Чашки нагоре! Ти що си го изпи? Всички чашки горе. И на здраве за рожденичката! Даваме се една обща на здравеца. Господин Баткото, ако може да снима, ако иска. Ако иска, може да не снима. Yes. Ръчичката. Така, сега. Мисията, която трябваше да изпълним по-рано. Всички дечица, освен рожденичката, идват ето тук. Дупите тук. Рожденичката остава да се снима с мама и с папа. Така че мама и папа, вяли си при тълката и махай най-на фото. Аз ще снимам, искате ли да снимам? Това не е проблем, само да заради батерията. Проблем? Няма проблем. Добре, искате ли с това апарата си?